Тази вечер в новините ще видите. В град Пазарджик психично болни превзеха лудницата и взеха за заложници пациенти. Исканията им са $1 в брой и 2 милиона хеликоптера. В град Монтана хитър автобусен шофьор си направи операция по смяна на пола и се пенсионира 3 години по-рано. Нова рецепта за бобена супа взриви интернет. В Румъния вампир с газове умря от глад. Той така и не успял да се прокрадне незабелязано до жертвите си. Добър вечер, вие сте с новините на комиците и приятели. Аз съм Юксел Накадриев. Добър вечер и от мен, Виктория Бедрова. Започваме с новини от страната. Вчера от лаборатория по генно инженерство в град Пловдив е избягало куче. Отговаря на името доцент Гергов. Няма особени белези. Изглежда като обикновен гълъб. В град Пещера се разля цистерна с ракия. Ситуацията е овладяна, но хора от околните села излязоха на протест с искане банкетът да продължи. Днес в град София беше ограбен риболовен магазин. Съдейки по откраднатите принадлежности, крадецът ще лови сом. Директорът на завода за презервативи в град Плевен обясни защо в завода не носят предпазни каски. Просто усещането с тях не е същото. В град Стара Загора смел пожарникар рискува живота си и спаси $1 милион от горящата банка. Все още е неизвестно къде сега се крие героят. В град Ямбол уволниха учител по трудово за преподаване в нетрезво състояние. Учителят нямаше да бъде хванат, ако веднъж не беше отишъл на работа трезвен. Новини от света. В музея на восъчните фигури на мадам Тюсо почина нощния пазач. Неговите колеги разбраха, че е мъртъв едва на 10-я ден. Новини от света на науката. Вчера британски учени излязоха с сензационно съобщение. Според проучване под земята на 1000 км дълбочина, може би има океан от чист спирт. Информацията не е потвърдена, но алкохолици от Люлин вече копаят тунел и са стигнали 63-я километър. Американски учени успяха да кръстосат котарак и гущер. Резултатът е, че полученото животно не може да бъде кастрирано. Български учени откриха ген, който отговаря за щастието. Този ген се нарича Шенген. Сега една любопитна новина. За деня на селскостопанския труд генно модифицирани зеленчуци подготвят голям поздравителен концерт. И накрая спортна новина. На състезанието по хвърляне на копие, нашият състезател достигна до почетната стълбичка. По-конкретно, копието му достигна до бронзовата медалистка на почетната стълбичка. Това бяха новините на комиците и приятели от мен Юксел Накадриев. Сладки сънища. От мен Виктория Бедрова. Розови сънища.